В новините днес ще видите. Постоянна мярка, задържане под стража на шофьорът, предизвикал катастрофата с починалия моторист. Всички общински съветници подкрепиха предложението за средства по проект за COVID в Стара Загора. Закрито извънредно заседание на областна комисия по пътна безопасност. Решенията сега в новините. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манхилова. Съдът в Стара Загора остави в ареста 28-годишния шофьор, причинил катастрофата, при която загина моторист. Мъжът е с британско гражданство и е привлечен към наказателна отговорност за това, че на 3 октомври в град Стара Загора, като шофьор на лек автомобил марка BMW, е нарушил правилата за движение, в резултат на което е причинил по непредпазливост смъртта на моторист и двустепенна средна телесна повреда на пешеходец. Дотам се стига след употреба на наркотични вещества, амфетамин и метамфетамин, а шофьорът е избягал от местопроизшествието. Днес състав на окръжния съд в Стара Загора наложи най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража на 28-годишният Ариф Ахмед. Той е обвиняем заради тежкия пътен инцидент, при който загина моторист, а 16-годишно момиче бе прието в болница с опасност за живота. Мъжът, който е с британско гражданство, е привлечен към наказателна отговорност за това, че на 3 октомври в Стара Загора при управление на лек автомобил марка BMW е нарушил правилата за движение, в резултат на което е причинил по непредпазливост смъртта на 43-годишен мъж и двустепенна средна телесна повреда на 16-годишно момиче, като това се е случило след употреба на наркотични вещества – амфетамин и метамфетамин. След това е избягал от местопроизшествието. Престъплението е квалифицирано по член 343 алинея 4 и член 342 алинея 1 от наказателния кодекс. По делото е установено, че на 3 октомври около 19.40 град Стара Загора Ариф Ахмед управлявал автомобил по улица Генерал Столетов посока изток на запад. На кръстовището с улица Цар Иван Шишман водачът предприел забранена маневра за вой наляво и отнел предимството на насрещно движещ се мотоциклетист. Вследствие на сблъсъка мотоциклетът марка Ямаха се отклонил вдясно спрямо посоката на движение, излязъл от пътното платно и при падане ударил намиращите се на тротуара двама пешеходци. Водачът на автомобила е напуснал происшествието и направил опит да се укрие, но е бил установен и задържан от граждани, които са го предали на полицията. При тестването му с техническо средство е отчетен положителен резултат за употребата на наркотични вещества. Поредна среща, закрита за журналисти, за безопасност на движението по пътищата. Тя се състоя в областна администрация, а от изнесените факти става ясно, че през настоящата година 19 души са загинали след пътно-транспортни произшествия. Още данни. В областна администрация се състоя извънредно заседание на областната комисия за безопасност на движението под председателството на областния управител Иван Чолаков. То бе свикано във връзка с двата тежки пътни инцидента в Стара Загора през последните дни, уточняват от пресцентър на областна администрация. На него е присъствал Иван Табаков, експерт от Държавна агенция безопасност на движението по пътищата. Директорът на ОДМВР, старши комисар Николай Колев, изнесе информация за пътно-транспортните произшествия на територията на областта. През настоящата година в областта са регистрирани 265 тежки и 635 леки произшествия. При тях са загинали 19 души, ранените са 343. За сравнение, през цялата 2020 година броят на тежките инциденти е бил 218, а на леките 570. Загиналите са били 22, а ранените 261. Общият брой на регистрираните нарушения на закона за движение по пътищата през тази година е 53809. От тях най-много с превишена скорост – 23867, 3613 са за неправилно паркиране и спиране, 89 за отнемане на предимство. Засечени са 119 водачи на моторни превозни средства с над 1,2 промила алкохол, 1371 без
без предпазен колан или каска, 266 без документи за правоуправление. Регистрираните нарушения от пешеходци са 1565. На 336 лица са съставени актове за груби нарушения на закона, като преминаване на червен светофар, шофиране след употреба на наркотици и алкохол. Участниците в заседанието се обединиха около становището, че е необходимо засилване на превантивните мерки по отношение на безопасността на движението, увеличаване на техническите средства за наблюдение, монтирането на допълнително осветление на натоварени улици и кръстовища, поставянето на обезопасителни огради, където това е възможно, са част от мерките, които бяха обсъдени на заседанието. Увеличаване на часовете по безопасност на движението в училищата и детските градини също бе посочено като превантивна мярка. Заместник-кметът на Стара Загора Йордан Николов съобщи, че общината започва работа по проект за осветление на всички пешеходни пътеки в града. Един от големите проблеми, пред които сме изправени, е, че нарушителите стават все по-агресивни и все по-безотговорни. Затова призовавам за засилване на всички мерки за наблюдение и контрол на пътищата, е заявил в края на заседанието Иван Чолаков. Той е напомнил, че кметовете на малките населени места и кметските наместници също трябва да проявят активност и да съобщават на органите на МВР лицата, които са склонни към нарушения. Общинските съветници подкрепиха инвестиционен проект за ремонт на част от сградата на бившия туб диспансер в Стара Загора, отделение за лечение на COVID. Сесията днес бе извънредна и се проведе онлайн. Общинските съветници с пълно единодушие дадоха съгласие Община Стара Загора да стане партньор на Министерство на здравеопазването при изпълнението на инвестиционен проект ремонт на част от сградата на бившия туб диспансер Стара Загора, отделение за лечение на COVID, финансиран по процедура чрез директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. Близо 250 000 лева се очаква да получи здравното заведение, като те, освен за ремонт на бившия туб диспансер, могат да се използват и за закупуване на специализирана техника за нуждите от лечение на COVID. По време на днешното извънредно заседание на местният парламент беше подкрепено с 42 гласа за възлагането на обществен превоз на пътници по утвърдени междуселищни автобусни линии от общинската транспортна схема квота на община Стара Загора. Извънредната сесия на Общински съвет се проведе дистанционно. Електронното гласуване се осъществяваше чрез платформата e-Vote, която е сертифицирана и легитимира вота на съветниците, а разискванията и дебатите по отделните точки бяха извършвани чрез приложението Zoom. 2542 са новорегистрираните случаи на COVID-19 в страната. В област Стара Загора са 103. Наблюдава се ръст на регистрираните случаи при децата и учениците до 19 години, както и сред потребителите на услуги в домове за възрастни хора, информират от Здравното министерство. Като основен проблем специалистите посочиха и високият дял на скритата заболяемост в България. Според тях усилията трябва да бъдат насочени към групите от населението, които са в най-голям риск от заразяване и предаване на вируса. Експертите отчитат като основна причина за повишената заболяемост от COVID-19 ниското вакцинационно покритие у нас. Задържаха трима чужденци, изнесли важни документи от оръжейният завод Арсенал. Служителите са били на отговорни длъжности в завода, задържани са на граничен пункт Кулата. Вижте подробности. Трима чужди граждани, заемали отговорни позиции в Арсенал АД, са задържани от криминалисти на ОДМВР Стара Загора. Специализираната операция е проведена след подаден на 3 октомври тази година сигнал за установена липса на конкретни изделия от Арсенал АД Казанлък и документи, относими към тях. Информация изключително чувствителна за фирмата и представляваща интерес за български и чужди конкурентни фирми. В рамките на разследването са разпитани свидетели. Установено е, че в завода са сключени трудови договори са работили 24-годишен литовски гражданин, негова съгражданка на 59 години и 60-годишен гражданин на Русия. Дейността им е била свързана с иновативни технологии, обезпечаващи продукцията на дружеството. Тримата са били в неплатен отпуск до 17 септември 2021 година, след което не са се явили на работа.
Установено е, че са се придвижвали с леки автомобили. Справка на задграничните им пътувания е показала, че са влезли в страната на 2 октомври. Били са в Казанлък и са тръгнали обратно. С цел предотвратяване на напускането им от страната, до Главна дирекция Гранична полиция е изпратено искане за щателна проверка. На 5 октомври тримата чужденци и автомобилите им са били засечени на гранично контролен пропускателен пункт Кулата и са задържани за срок до 24 часа. При извършени процесуално-следствени действия в автомобилите им са открити книжа и вещи, за които се предполага, че са пряко свързани с предмета на доказване по съдебното производство. Изготвени са постановления за принудително довеждане на лицата, предстои да бъдат конвоирани до районно управление Казанлък и привлечени в качеството им на обвиняеми. Работата по случая продължава под наблюдението на районна прокуратура Стара Загора. Ситно нарязан тютюн без акцизен бандерол е иззет от полицейски служители при проверка на лек автомобил. Това съобщават от ОД на МВР. Голямо количество безакцизен тютюн е иззето от служители на сектор противодействие на икономическата престъпност в хода на специализирана полицейска операция. В 8 часа вчера в центъра на село Маджерито, община Стара Загора, е спрян за проверка лек автомобил Мерседес, управляван от 61 годишен старозагорец. Установено е, че в товарния отсек на автомобила се превозват нейлонови чували с ситно нарязан тютюн без акцизен бантерол с общо тегло 100 кг. Започнато е досъдебно производство, мъжът е задържан за срок до 24 часа. Продължаваме с информация от прес-центъра на Мини Марица Изток. Мини Марица Изток е в готовност за есенно-зимният сезон и гарантира добива и доставките към топлоелектрическите централи в комплекса. Осигуряват се необходимите количества въглища както за електропроизводство, така и за допълване и поддръжка на наличността в складовете по направените заявки. За по-голяма сигурност на доставките при възникнали извънредни аварийни ситуации, тежки метеорологични условия, към всяко едно направление с изключение на ТЕЦ Контур Глобал Марица Изток 3 има осигурена допълнителна технологична връзка по губенолентов и железопътен транспорт, така че за времето на въздействие на определената ситуация да се осигури резервна и поддържаща доставка на въглища до връщане на нормалния ритъм на работа. Извършена е профилактика и ремонт на ЖП линиите, съоръженията на осигурителните инсталации и контактната мрежа. Тежкото минно оборудване е в техническа изправност и е готово за есенно-зимния период, съобщават от прес-центъра на дружеството. За осигуряване на добива на въглища, дружеството разполага с необходимата багерна техника за селективно изземване на въглищата и откривка. Спомагателната механизация също е в добро общо състояние. С цяло осигуряване на безопасно пътуване през есенно-зимния период са изготвени и изпратени писма до кметовете на общини и до областните управители с изискване за предприемане на необходимите мерки за подготовка и поддържането на пътищата, по които се движат автобусите, извозващи работници и служители на дружеството. Предприети са действия за организиране и провеждане на работна среща на 20 октомври настоящата година между представители на дружеството, областните пътни управления и общините с цел анализ на обстановката и техническо обезпечаване на пътните управления и общините за зимния сезон. С цел предотвратяване, намаляване и ограничаване на възможността за заразяване с COVID на територията на дружеството са предприети и се изпълняват мерки в следните направления. Организационни, информираност и обучение, дезинфекция, както се осигуряват и лични предпазни средства. Извънредният оперативен щаб взема спешни оперативни решения съобразно динамично променящата се обстановка в страната, припомнят от прес-центъра на Мини Марица Изток. Община Стара Загора съвместно с Асоциацията за иновации, бизнес услуги и технологии организират информационен семинар на тема «Готовност на регионите за дигитална трансформация. Ролята на публичният и частният сектор». Събитието ще се проведе чрез платформата Zoom на 12 октомври от 17 часа и е част от 19-то издание на инициативата на Европейския съюз «Европейска седмица на регионите и градовете».
Семинарът има за цел да покаже ползите от дигитализацията за предоставяне на по-ефективни, устойчиви, приобщаващи градски услуги и среда, ориентирана към гражданите и бизнеса. Росица Райкова, началник отдел инвестиции в община Стара Загора, ще представи основните елементи за това как дигитализацията може да бъде приложена на местно ниво и готовността на Стара Загора за подобна трансформация в контекста на зелената сделка. Модератор на събитието ще бъде Нора Ишкова, изпълнителен директор на Асоциацията за иновации, бизнес, услуги и технологии. Във форума участие ще взема държавни експерти и представители на Асоциацията за иновации, бизнес, услуги и технологии. Държавна опера Стара Загора ще открие своят нов оперен сезон със спектакъла «Атила» от Джузепе Верди. Съвместната продукция на Държавна опера Стара Загора и театро «Лирико Каляри Италия» ще бъде представена на 29 и 30 октомври от 19 часа на сцената на операта. «Атила» е първата за България от подобен род сътрудничество продукция, която се подготвя за да бъде представена на двете партньорски сцени. Премиерата на спектакъла се състоя на 27 септември 2019 в Каляри, Италия. Адаптирана версия на мегапродукцията бе представена в Стара Загора на сцената на Античния форум през лятото на 2020. Сега в Стара Загора пристига целият екип на постановката, който ще постави спектакъла в неговата оригинална режисьорска версия. На 29 и 30 октомври зрителите ще видят една впечатляваща класическа постановка със силен акцент върху автентичността на костюмите и епохата. Режисьорът на постановката Енрико Стинкели, освен че е режисьор и радиоводещ, е и запален зрител. Той предупреждава за масова умора от изкривено препрочитане на произведенията и настоява, че актуализирането на заглавието трябва да се осъществи преди всичко чрез технологичен и визуален език. Това е причината част от разказа на представлението, което той предлага да бъде поверено на използването на мултимедията, което създава за големите масови сцени, битката и ордата от варвари и за определени архитектурни елементи портите на Рим. Един вид късометражна кинопродукция, в която режисьорът работи по двойна пиеса – театралната и визуалната. В костюмите художникът Салваторе Русо разгръща солидната италианска традиция с пишни, богати дрехи и акцент към детайлите. Докато за осветлението Стинкели използва най-модерните технологични инструменти. На диригентския пулт ще застане италианецът Якопо Сипари и хормайсторът Младен Станев. Съзвездия от оперни гласове са привлечени в главните роли. Басът Юлиан Константинов ще се превъплати в ролята на хунския вожд Атила. Роля донесла много успехи и признания на певеца у нас и по световните сцени. На 30 октомври ролята на Атила ще изпълни великолепния бас Ивайло Джуров. Спортните новини. Редица спортни мероприятия предстоят в Стара Загора през следващите дни. Ще се проведе Балканиада по футбол за ветерани, турнири по фехтовка, тенис на маса и спортни танци и международен фестивал по брич. През следващите три дни Стара Загора ще бъде домакин на редица спортни мероприятия, съобщи началникът на отдел спортни дейности Петко Крумов. От 8 до 10 октомври на тренировъчното игрище на стадион Бероя ще се проведе Балканиада по футбол за ветерани. Официалното откриване ще е на 9 октомври от 12 часа. За 11-ти пореден път в Стара Загора ще се проведе турнир по тенис на маса по случай 5 октомври, празникът на Стара Загора. Той ще се състои на 9 и 10 октомври в спортна зала Иван Вазов. Официалното откриване е в съботния ден от 10 часа. Участник във форума ще бъде и пътешественикът Володя Сорокин. През уикенда Стара Загора ще посрещне и турнир по фехтовка. Той ще се проведе в залата на 9-то основно училище на 9 октомври от 11 часа. Турнир по спортни танци за купа Стара Загора ще внесе грация и финес в спортна зала Стара Загора в събота. Откриването е от 17 часа. Любителите на риболова ще могат да се включат и в първия турнир по спортен риболов «Шампион на Стара Загора» на 9 и 10 октомври от 10 до 16 часа на езерото Загорка. От 6 до 10 октомври в Стара Загора се провежда и 40-тият международен фестивал по спортен бридж и 8-та Балканиада по спортен бридж. Надпреварата се провежда в хотел Верея. Участие ще вземе и женският национален отбор на Турция. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни zagoranews.bg. Спокойна нощ!